елегантният часовник. Да, това е онзи часовник, който заглеждаш първи в 90% от случаите, но за да се нарече един часовник такъв, той трябва да отговаря на няколко изисквания. Исторически погледнато, елегантните часовници се носили в бизнес ориентирани среди или просто по-официални събития. Събития, при които по-формалното облекло е било наложително. По това време елегантните часовници са били с по-малък диаметър. Те са били по-тънки, за да могат да се побират лесно под ръкав на риза. Също така, много често са били от благороден метал, който би бил най-често злато, платина, дори понякога и сребро. Часовниците от благороден метал са били обикновено моделите с по-високо ниво на изработка на конкретните марки. Циферблатите най-често са били в черен, бял, син или дори кремав цвят. Освен цвета на циферблата, те трябва да бъдат с минимално количество компликации. Дори в някои ситуации е отсъствала секундната стрелка. Също така часовникът е трябвало да бъде на каишка от естествена кожа. В днешно време това не е задължително и може да разшупи малко правилата, като едно от най-важните неща е къде ще бъде носен и в какви ситуации даденият часовник. Като най-лесно на този въпрос ще се отговорите, като се замислите просто какво е вашето ежедневие и какви сте вие като личност. Например, ако всеки ден носите костюм на работата, която работите, може да се насочите към нещо една идея по-традиционно. А ако носите костюм или дори само сако на по-официални събития, тогава може да ви допадне нещо като, например, ето точно този модел. Ако все пак носите сако, но в много определени и редки случаи, то евентуално може да се насочите като такъв тип часовник, който е водолазен, и това е едно от най-съвременните решения за тези, които искат да имат един часовник за всяка една ситуация и би бил подходящ освен за всеки ден, така и за някакви по-екстремни случаи, ако имате нужда от него. Като този избор е най-подходящ за хора, които носят по-спортно облекло или по-неангажиращо такова. А за тези от вас, които са си харесали вече по-традиционният и класически вариант, въпреки това, което казах, има една конкретна грешка, която не трябва да допускате, за която ще разберете в следващото видео тук на екрана.